Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Както знаете прекрасно, намираме се на йога ретрит с изключителни хора. Намираме се в Созопо. Ето тук точно срещу мен е Моренцето, гората. Видяхте ли птичката, която току-що мина зад мен? Включвам се с една невероятна новина за хората, които живеят в Лондон, за хората, които живеят в Англия. Защото преди малко разговарях с едно от момичетата от там. Твърде много хора от други страни, не само от Лондон, но хора, които живеят и в Германия, и в Швейцария, и в Гърция, дори от Америка, пристигат хора специално за нашите семинари. И на тези семинари постоянно ми разказвате за това колко е задружно обществото в Лондон, колко българите в Лондон, противно на очакванията и на това, което се разнася из пространството, че те си правят мръсно, че си завиждат и хората по-скоро се избягват. Всъщност се оказа, че е точно обратното. Това обаче го чух не само за Лондон, това го чух и за Германия, и за Италия. Такива общества на българи, които живеят в чужбина и които са истински задружни, които истински си помагат. Аз като че ли избирам да вярвам в това, че да, разбира се, че има всякакви хора навсякъде, има и такива и такива, но харесвам идеята и винаги разпитвам за това, че българите имат способността да се подкрепят, да бъдат заедно, да споделят време заедно, да си помагат, да си дават рамо, когато някой има нужда от тях. И точно това ми разказа отново преди малко едно от момичетата, което е на ретрита. Имаме няколко човека от Лондон. И която дори ми разказа, че си обещава до края на годината непременно да се срещне с мен на живо. И всъщност се оказа, че освен това, че ще ме види на ретрита и ще правим йога и ще медитираме заедно и какви ли още не прекрасни неща. Снощи имахме невероятен семинар, говорихме си много интересни неща. Аз ще бъда в Лондон и в края на септември. На 22 септември, което е събота, ще имаме целодневен семинар. Не случайно това време е точно в навечерието на есенното равноденствие. Много специален енергиен момент ще бъде, така че за всички хора, които живеят там или на които им е близо, когато завърша това лайфче, ще сложа линкче, където можете да се регистрирате. Не ли сме една прекрасна зала в прекрасния Хайд парк, близо до него. Място, което наистина ще бъде едно удивително пространство, в което да можем да си задаваме всички въпроси, да си говорим за много важни неща, да ви разкажа, да ви дам много-много точни и конкретни. Когато сме на семинар, разбира се, влизаме много дълбоко, така даваме яснота в много-много дълбочина и широта. Разбира се, в лайфчетата прави много полезни неща, но за времето, в което се виждаме в лайфчетата, не винаги е достатъчно, за да можем истински да така осъзнаем някакви теми, да навлезем дълбоко, да си вземем хубави практики. И знам, че след всеки семинар хората ми казват, че истински променят живота си, така че, прекрасни хора, много се вълнувам. Не ми беше лесно, отне ни доста време, за да нагласим графика, така че да мога в края на септември, на 22 септември, непосредствено в навечерието, преди есенното равноденствие, ще имаме уникално енергийно събиране, ще бъдем заедно, уверена съм, прекрасни хора, с много от вас се познавам, защото сте идвали и на йога в студиото, когато идвате в България, идвали сте и по семинари, и по ретрити, ще се радвам да отделим, да се потопим в една различна енергия, всички заедно и да бъда при вас. Хората, които толкова много, знам колко много българи ни гледат от целия свят, знам колко много носталгията, така нуждата да комуникират народния си език, нуждата да комуникират със себе подобни, защото ние все пак сме израснали в една среда, имаме един и същи бекграунд. Много съм щастлива и много се вълнувам за това, че есента ще бъда с всички тези прекрасни хора, с всички вас в Лондон. Опитвам се наистина да направя така, че да стигна до повече хора, да дойда при вас, защото виждам колко често ви идвате при мен в България и аз много добре знам усилието, което всеки един човек,
който идва откъдето и да е по света на семинари или ретрит, защото той трябва да кацне в София и след това да пътува до Пловдив, както в случая сме в Созопол или до някое друго място. Благодаря на всички хора, които го правят от чужбина непрекъснато и отделят от времето си. Очевидно, времето прекарано заедно наистина е безценно, така че благодаря ви и в знак на благодарност и на така съпричастност ще бъда в Лондон през септември. Вълшебен ден пожелавам на всички прекрасни хора и нямам търпение да продължаваме пътя да ни среща на различни места и по различни поводи. Изпращам ви много-много хубава медена енергия. Имахме невероятна йога практика, дишахме, беше много магическа тази сутрин. Вярвам, че усещате колко съм заредена. Ето и малко от моренцето, където се намирам в момента. И птичките минават. Вълшебен и меден да е деня ви. Благодаря ви много и до скоро. Чао-чао!